Не ги разбирам тези хора. Значи, не ги разбирам и той. До последно няма ги разбирам. Няма ли били жени, не били, жените им мрънкали, моята жена не е така игра. Дънга мънга, не ко ти кажа, жената, каже ли нещо веднага, а? Жена си пие на ракия тук. Спие на ракия. Няма, без дума да каже. Лав няма да каже, няма да обиди. Страшна жена. Пълна чаща веднага на мига. Обаче аз съм ми намерил табаит. Веднага съм ми намерил. Жена, това е за тебе. Мерси. Мерси за ракийката, обаче нещо такова сукчето, ще да цепиш едно сукче. Имах си аз. Страшна е жената, И е послушна. От хубав род. Всички са адвокати. Тънга-мънгане. И една. Сипва в ракийката, сипва чак. Страшна работа. Много е послушна, изключително послушна. Жена е такова още малко, така ще те оставя, така да има, да си харчиш за себе си. Та знам, ти обичаш и да харчиш, нали, жената си е пак нормално, но така, едно мизинце, няма да дадеш жена. Да хапне едно мизинце, Баба ли ги правила? Да. Аз ползвам. Бабата страшна, Знае. Ево, машала, аз ползвам. И за бабата, ще даде едно време бабата и дядото, ще взех, иначе не знам през Димонавта какво ще иде. Така е. Ти си златна жена, няма. Това е не мрънка. Може да отида да пие сега, ако режа, може да стана да отида да пия една бира с приятели. Разбира се, заслужил си, цял ден нарпачкаш, цял ден на крак, можеш. Страшна е жената, жена. Голяма е да взимам. Искам да ме каже жена, ще докарай ни къвтенца да почерпиш. Ни къвтенца. Чакай малко. Който има пари, той нарежда, ти вече нямаш пари. Чакай малко, какво значи нямам пари? Имаш ли? Нали ти ги дада? Айде сега и без това за нищо не ставаш, взимай по къщината и отивай да цепиш дърва. А сега ще цепа дърва? Да. Вари го, печи го, жена е, това е. Ще ставам, какво да правя? А ти къде ще бъдеш? Мола? Мола? Да. Че коя работа имаш ти в мола? Там само болно има. Не, има достатъчно намаления, сега ще харесам нещо. Това е. Мъжете ще цепа дърва, а те обикалят из моловите. Такова е.